You had a very interesting tour to Japan. Благодаря. Това, което каза професор Тотървил относно кой е по-важен случай, дали клиентите или служителите, нещата са ясни. В бъдещия менеджмент, това съм го видел от хората, в тези, които съм си учил. В крайна сметка фирмата може да съществува единствено тогава, когато се ползват идеите на всички увлечени в нея, а не на най-умните, както в България началника. Бих искал да подкрепя тези свои думи с конкретни примери от моя живот. Ще се върна накратко във времето, когато започнах да работя във фирмата, чието собственик е моя баща. В началото, докато учих, работих с техниците, с майсторите по обектите и характерното беше това, че тогава имаше много проблеми и постоянно да се на пожари. Имах вътрешното усещане, че това не ми харесва и че трябва нещо да променя, но не знаех какво. Търсих вдъхновение и го намерих в списание Менеджер тогава на времето, което ми помогна така да прогледна, но търсих още, докато не се появи и книгата, която промени живота ми от тук нататък. Това е една известна книга, според мен, за мен лично е Библия. Това е Пътя на Тойота. Четех я всеки ден, така докато се появи и мечтата ми да отида да видя това нещо, което го пише вътре, дали е истина. Там пише, че хората движат компанията, при нас беше обратното. И тъй като мечтите се сбъдват, така съвсем случайно ми попадна възможност да кандидатствам по един европейски проект, на който пак случайно бях одобрен за мое голямо очудване. И заминах за Япония. Там имах уникалното удоволствие да се уча от сенсей с над 40 години опит в Тойота. Обучението премина в техния център Хираяма в Тойота Сити, където имах възможност да попивам от тяхната философия. Преживяването беше уникално и незабравимо и всъщност той е в основата на това, което ние правим в нашата фирма и може би отговарям на въпроса на професора Тотървил, че нещата могат да се случват по по-правилния начин, т.е. начинът, който аз видях в Япония. Благодаря. So have you taken the lessons from Toyota and have you applied them to your own company? Ако имам възможност да пусна за малко моята презентация, за да покажа все накратко някои от конкретни инструменти, които ние ползваме. Само искам да натисна копчето за презентацията, да благодаря следващи. По пътя на непрекъснато усъвършенстване чрез добри практики, това беше моята презентация. Накратко ще поделя, както казах, нашата фирма се занимава с хладилни камери и инсталации. Един патент за хладилна инсталация за съхранение на покойници, може да не се стряскайте. И имаме клиенти като Nestle, Billa, McDonald's, и затова сме много щастливи. Накратко ще продължа нататък. Вярваме, че щастието е заразно и че целта на човек в живота е да бъде щастлив. Когато е щастлив, той пренася и щастието на работното си място и тогава работата и щастието са съвместими и в крайна сметка служителите са щастливи, клиентите са доволни, целите са постигнати и живота наистина е прекрасен. Това е моята философия. Накратко за моя път аз ви разказах, за книгата, която промени моя живот, мечтата, която се формира следствие на това. Вече бях в Тойота и усмихнатия сенсей ми дава автограф на любимата книга. Това относно трите ценности, които ние изповядваме в нашата фирма, на които много държим, това е уважение, лидерство и непрекъснато усъвършенстване. Единство с тях човек може да оцелее при нас. Някои добри практики, които ние ползваме, това, което имах дълги години правих, всъщност е да се опитам да наложа силови методи за налагане на определени програми, но то не установих и ползвам следния подход. Бидейки в няколко компании след Toyota, на които бях натрапил обучение, като Daikin, Audi, Lego,
Вече ползвам следния подход сред колегите си, когато се появя в офиса. Колегите ползват този инструмент, смятат ли, че ние можем да го адаптираме при нас. След което ги оставим те да творят и в крайна сметка да се получи нещо по естествен начин. Виждам тук как се случват нещата. Една от добрите практики, разбира се, е най-важно да има срещи по качеството, на които срещи се обсъждат проблемите през миналия период, несъответствията и предложенията, които имат колегите, както и прегледа на месечните цели. Друга добра практика, това е една бонусна система, която сме създали на база за възнаграждение на персонал, на база индикатори за производителност и качество. Използваме Kanban система в простия вариант. Това е едно табло, заедно от към Shiba, един производствен график, чиято цел е да се ускори комуникацията в самия екип. Много е просто като всички останали инструменти. Нашата политика по качество е структурирана на базата на системата за балансирани показатели. Те са на видимо място, всеки един служител в реално време може да види тяхното постигане и, разбира се, всеки един служител е ангажиран с някои от целите от свои собствени такива. Други добри практики, това е стойностната карта на процесите. Тук това е основното обучение, което преминах в Toyota. Тук идеята е да се намали цената на определен продукт чрез премахване на загубите, за които клиента ни плаща. В подробности няма да обяснявам какво представлява, но предполагам, че някои от вас са чували за този инструмент. Друга добра практика, това е една система за продуктова иновация, чиято цел е постигане на целта до 2015 година да имаме 10 уникални продукта в нашата фирма. Тук всъщност идеята е всеки служител или човек от екипа, който предложи нещо ново, да получи процент от печалбата от въпросния нов продукт за една година напред, от продажите за една година напред. И вследствие от тази система имаме 3 нови продукта за 2 години. Разбира се, разполагаме система за предложение от служителите, като идеята е всяко едно предложение или хрумване да бъде изразено, така че човек да може да остави история в фирмата и да допринесе за нейния успех. За щастие, през 2013 година имаме средния резултат от 0,9 предложения за човек на месец, който смятам, че наистина за мен е доста добър резултат. Имаме и планове за бъдещето развитие, като създаване на център за обучение на ученици и на студенти по Lean Manufacturing, чиято цел е да ги накараме да създадем причина те да останат тук в България и да се развиват по начин, по който го правят и в чужбина. И съм сигурен, че това нещо ще се случи, защото за нашия екип само небето е граница. И тук нататък продължаваме с него напред. Fantastic. What a great story. Thank you very much. Well, no, that's really good, isn't it? To get a